това пощамно е на жена, написане е една от най-известните моменти, сигурно си учила. Понякога ще е било в съня ти, като не чака да не искам гости ми. Не ме остави ти отвън на пътя, вратите ми за лоство. Ще влезна тихо, който ще приседна, ще чакам да бъде от някъде да видя. Когато се насити да пребувам, ще поцелувам и ще се отвърна. Това е много известно. Да. Ай, това вяра. Ето, а пишем в Боти живее. Истина да пиша така, това е вяра. Живота подвече се гледа на строго и боря се с него, доколкото мога. Живота сме праспра, но ти не разбирай, че мрази живота. Напротив, дори да видим живота с гърдите, това е чилични. Аз пак ще обичам. Да кажем сега, мука, качът бъжа да питат, как искаш да чак да живееш? Да мажете кръстни, свалете, скорете бъжето с водея. Ето много. За него живота направи да всичко, да работи с пробни машини, да бъде това на нещо. И те на тази страна е част от това стилотворение. За него живота направи да всичко, да работи с пробни машини, да бъде това. И гледа на зърни на кета са ниче, да бъде търси от това на грешка дъмна. Все пак ще чувствам приятна гъда, че още живея, че ли ще бъда. Моето да кажем, ми вземете колко, че виж от залата на тъбя. Бих ревна тогава, бих ревна на болка, като ранят на нямам сърцето към тебе. Какво ще остане от мен тогава?